Здравейте, приятели! Вече гледате Фолклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. Това е второто издание на Фолклорна трапеза за ноември и за днес сме планирали излъчването на втората серия от рецепти на туршии и песни, заснети от екипа ни в град Дебелец, с участието на фолклорна група Росен Здравец и детска театрална студия Смехоран към читалище Съгласие Дебелец. Изказвам сърдечните благодарности на екипа ни към госпожа Съпка Илиева и госпожа Юлиана Стефанова от читалището за организацията на снимачния ден, както и на семейство Маневи от Дебелец, които отвориха дома си, за да заснемем част от видеото там. И така, миналата седмица видяхте как в Дебелец приготвят мешена туршия, кисели краставички и бастисно зеле. Днес предстои да научите как се приготвят сладко от круши и ябълки, компоти от круши, сушени плодове и пукани чушлета. Разбира се, и този път ще отделим време и за песните на фолклорна група Росен Здравец с художествен ръководител Анка Николова. Останете с фолклорна трапеза, приятели! Димитарата домаше, радо мо Марико баба, наклади ради ситянка, нареди мо ма домо ма, наклади ради ситянка, нареди мо ма. Фолклорна трапеза днес, уважаеми зрители, гостува в град Дебелец. Това, което предстои да видите сега, е как местните хора тук в Дебелец приготвят компот от круши. Но естествено, първо ще помоля участничките в тази рецепта да се представят. Как се казвате? Казвам се Радена Пенчева, от фолклорната група съм. Аз съм Румяна Димитрова, Дебелец. Имаме и млада сила днес. Ще ви помоля и вие да се представите. Здравейте, аз се казвам Маринела. Надя. Маринела и Надя ще помагат в приготвянето на компотите. Казахме вече, че са от круши. Много круши ли има в Дебелец? Стават ли? Доста круши има и то много хубави круши. Решили сме да направим компот от круши. Вземаме, режим, белим и нареждаме на резенчета в бурканите, слагаме захарта и сваряваме. Нека да покажете на момичетата как се подготвят крушите за компота, как се изчистват. Да, да. Разряваме опашчицата, след това обелваме крушата така лекичко. Обелваме. Обелим крушите. По-вкусен ли става компота, ако са белини крушите? Ми по-вкусен е. Какви други плодове най-често приготвяте компоти тук в Дебелец?
Като започне най-напред ягодите излизат. След ягодите малините, след малините капините и вече кайсиите, прасковите и стигаме вече до ябълките и до крушите. То вече влизаме в есенното време и може да се смесят с ябълки и круши, круши, дюли, сливи с ябълки, с круши, с много плодове и става асорти. Всичкото красота. Момичета, правили ли сте друг път компоти в домашни условия, не пред камери, разбира се? Да, вкъщи сме помагали. Точно сега даже е сезона на точно всички тези зимнини, компоти и така нататък. Пускаме се да помагаме, да се научим. Добре, хайде сега да помогнете и тук. Хайде сега ще и дадем. Вече стана ясно как трябва да се подготвят крушите. И още една за другото момиченце. И така, и една за мен. Така, най-напред тук опашицата махаме. И след това обелваме. Имате ли любими плодове и компоти съответно от тях? Ягода. Аз обичам компота от сливи най-много и от праскови също. Плодородна ли е земята в Дебелец? Изредихте толкова много плодове, от които правите компоти, вероятно ражда тази земя. Тази земя ражда, но като тази година не сме се отчаивали. Суша? Суша, то буволечки, то много неща станаха и няма както друг път. Но все пак не е без хич. Не е без хич, който си има в градинката и малини, и ягодки. Всичко мина добре, но след това за зеленчуците не беше добра година. Колко круши слагате в един буркан? Не половината. Гледате да има повече плод? Да, поне половината буркана трябва да бъде пълен. На половина. Може и малко повече. А правите ли сладка, сушени плодове? По какъв начин, по какъв друг начин съхранявате плодовете за зимата? Ами, крушите, например, може да ги нарежем на парченца, ще ги заръсим от вечерта в тавата с захар и то сутринта си пуснало сока, слагаме у фурната и конфитюра е готов. С малко индершенци, с лимонтозо накрая. Лимонтозото се слага. Ако 3 кг, да кажем, имаме круши хубави, сладки, слагаме 1 кг захар. Ако са по-зелени, по-да не са сочни, слагаме повече захар. А сливите, 4 кг сливи, наполовина, наполовина, наполовина срязани, заръсени и сутринта има сок, плуват. И пак така, във фурната, конфитюра за 2 часа и половина, 3 е готов. Излизат 7 бурканчета от конфитюр, от една тава. А практикувате ли да съхранявате ябълки и круши, например, в слама или завити с хартия на хладно място? Това беше някога, когато имаше много ябълки и повече по Балкана, правим трап, набираме папрат, едно такова зелено папрат. Постила ми, зарива ми пак с папрат, загръща ми с пръста
И на зима само открехваш и вадиш прясна ябълка. Чудесно беше. Запазват се. Да, по този начин. А пък за зимата сега, като няма тези ябълки многото, като искаме ябълки, като не паднат какви да е, режем ги, ги сушим и пак ги съхраняваме, за да има за бъдни вечер, да има за Коледа. Мушав правите ли от тях? Правим. Правим мушав с сушени сливи, ябълки, круши. То има даже с приготвени. Какви сортови круши отглеждате в Дебелец най-често? Имате ли по-ранни и по-късни? Има. Първите круши са едни жълтички присъдчета, дребнички. Първите, още рано пролетта, от тях се прави много хубаво сладко. Маха са челцето, направя са малка дупчица, където са семенцата и се слага костилка от кайсия. Костилката, вътрешността, де? Да. От костилката, сърчицето. Ядката. Ядката, да. Слага се вътре и се пускат в сироп. Те стават кехлебарени, като прозрачни. С опашките се слагат обаче. И когато са вече готови, като се наредат бурканите, е красота. За първи път чувам. Много е хубаво, аз съм го правила, зато и го приказвам. Да. А тези са по-късни? Те са късните круши. Има и още по-късни, казват им попски. Що се казва попски, не знам, ама по-такива са. Така, подготовката на крушите приключи. Сега да видим как ще напълните бурканите. Бурканите? Да, имам помага. Има буркан за всяка от вас. Да, има буркан. Както и нещо. Колкото повече събере, толкова по-добре. Толкова да, по-добре, да. Изместиха ли натуралните сокове в магазинната мрежа, домашните компоти? Как мислите? Изместиха. Изместиха ги? Изместиха ги. Слагайте да се сложи всичко. По-рядко правенето на компоти, на някои други работи, на сушени. Времената се променят, но ето вие в Дебелец продължавате да пазите традициите. И сега захарта. Какво количество на един буркан? Ами около 4 лъжички, 5. То малки са лъжичките, гледам. Значи 5 лъжици. Индришенци имаш ли някакъв? Да, ето го индришето. И така броим. Айде, на вас. От индришето по колко ще сложите? По едно листенце. Достатъчно е, защото и самите листенца са доста големи. Виждала съм на дюли да се слага индрише също. На дюли, на кайсии, на сливи. Това е чудесно. То е много полезно, доколкото знам индришето. За сърчицето е полезно. Прави се една рецепта с лимон, с орехи и индрише. Там има си доза и се взема сутрин на гладно за сърцето. Сега остава да се напълнят бурканите с вода. Се припълва буркана. Не, да има си местенци там, докъде трябва. Как протича варенето на компотите? Как ги варите? В какво? Всеки различно ги вари.
Аз ги варя на двора в казана, той събира малко, 8 буркана. На жив огън. На жив огън. Подклаждам с непотребните дръвца и така. Като заври около 20,5 час. Зависи от плода. Крушите колко трябва да бръ... Около 40 минути трябва. Зависи от крушите. И колко време може да се съхраняват компотите? Години? Издържа? Първата година да се изядат, ако не се изядат. И втората може, ама по-нататък вече. Променя се. Те са стари. И е хубаво, когато компота има костилка, да, както черешата, например, слагаме с костилката. Сливи някои обичат от ренглотите да ги слагат цели, големи. Когато има костилка, трябва да се изядат още първата зима. Щото като останат, самата костилка вече отделяла, ако отделяла, не знам. Добре. Видяхте, уважаеми зрители, как в град Дебелеца правят компот от круши. Благодаря на всички вас за това, което показахте пред зрителите на предаването. Бъдете живи и здрави и продължавайте да пазите традициите. Да, благодаря и ви също. Бъдете живи и здрави. Уважаеми зрители, екипът ни в град Дебелец, тук в този съд има едни от най-полезните плодове, ябълки и круши, които следва сега да видите как местните от град Дебелец превръщат в сладко. Първо ще ви помоля, разбира се, да се представите. Казвам се Анка Николова и съм ръководител на тая прекрасна група за изборен фолклор. Нашата група пресъздава много местни обичаи. Тъй като жените са с голям ентусиазъм и повече от по-възрастните знаят как точно се е правило техните баби и прабаби, и затова така точно пресъздават обичая. Паметта е жива. Паметта е жива. А и присъствието на младите наистина дава надежда. Как се казват? Аз съм Гергана Радославова Русанова. А кога участваш в читалищната дейност? От няколко години. Какво те привлече? Първо, че в читалището се запазват традициите от миналото, а това е много хубаво. Радвам се, че мислиш така. Вие как се казва? Радена Пенчева. Вие ще показвате днес. Да. Здравейте, аз се казвам Маринела Байчева
И вече от над 10 години участвам в театралната дейност на читалището, както при пресъздаване на обичаи и други дейности, свързани с културната дейност. А днес ще участвате в рецептите. Казахме вече, че ще правите сладко. Да. Така. Каква е технологията? Късно есента, когато вече има по-малко плодове, остават най-зимните плодове. Това са най-късните, това са круши, ябълки, сливи. Затова ние днеска сме решили да ви покажем как се приготвя сладко от смесено от круши и от ябълки. Добре. Ето сега чистят плодове. Първо плодовете се обелват. След това се изчистват от семките и се режат на купчета, на дребни парченца. Една круша. Правили ли сте вкъщи сладко от някакви плодове? Аз не съм. Значи днес ще бъде много интересно за теб. Да, със сигурност. Какво ще е съотношението ябълки круши в това сладко? Трябва ли да са равни количествата непременно? Да, едно към едно се прави. Ето така се обелва. Хубаво е да има приемственост в нашите състави, тъй като с напредване на годините и възрастта, все пак някой трябва да поеме тия традиции. Ето в този съд може да слагате готовите парченца. Слагаме вече древните парченца. Гери, трудно ли? Да, не е много лесно, но е интересно. Интересно, да. Ами, с това жените са се занимавали. Сега също си приготвяме компоти, сладка, все още. Тук всичко си е натурално, без да е турено, без да е пръскано с пестициди. И така. Се храним по-здравословно, мисля. Какъв друг начин могат да се обработват крушите? Как по друг начин ги приготвяте? Крушите може да се сцепят на две крушата, обелена, изкарано семето, слага се захарта и се слага в тавичката във фурната, като се запекат. Чудесни са. По някакъв начин консервират ли се или са за директна консумация? Може и за директна, може и да се съхранят за зимата. Пак в буркани? Пак в буркани се слагат. Както са на половинки, едри парчета. Както са на половинки, нареждат се в бурканите и се съхраняват в мазетата. Обаче може да се сложи с лимонто, за да се съхрани, а може и с горещо слагане за печатване и обръщане за капачката и така пак си остава за съхранено за зимата. Колко време може да се съхранява така едно сладко? Променя ли си вкуса, както при компота, например, ако повече от 2 години стои, вече... Повече може. По-дълго може? По-дълго време. 3-4 години може да стои един конфитюр или едно сладко. Ако няма много хора да обичат сладко, може да стои 3-4 години. Ето още една круша. Това мисля, че напоследък мазите бързо се опразват, защото предвид и природните условия, по-малко се приготвя зимнина, със всяка година и тая суша. Но все пак намираме начин да се приготвим. Кои са най-често приготвяните сладка в Дебелец? Например, във вашата къща, от какво правите сладко? От круши, от сливи, от ягоди, от смокини. Смокините виреят ли тук? Ами, това
Общи линии, да. Не като по морето. Изискват по-друг въздух, но доста къщи има смокини. Вече са пригодени към нашите, тъй като предвид пак казвам глобалното затопляне. И тук вече виреят, има доста къщи с дървета смокини. Сега каква е технологията? След като се нарежат плодовете така, вероятно ще прибавите захарта. Прибавя се захарта и се слага на огъна. Ще престои ли преди това обаче? Ако има време, ще престои. Но хубаво е да престои. Първо е да престои, да се обърка хубаво и то си пуска сок и се слага на огъна. И има сега захари най-различни, по-бързо стават. Докато едно сладко, около 3 часа трябва да го... Или да се пече. Да се пече, да е на огъна 3 часа около. А допълнително вода не се добавя, когато е престоял плода или се добавя? Не, аз не добавя. Не е хубаво. Хубаво е всичкото от начало да си се смеси, да си се обърка, да се пуска. Тези правила важат за всички плодове, да, от които приготвяте, да, сладко? Да, за всички сладка. Ако се случи да са по-сухи плодовете или... Ако са по-сухи плодовете, прави са сироп. Има начин. И те сухите, като се сложат, ще поврат малко, ще се отнемат от огъна, пак ще се сложат, като истинат. Обаче пак се слагат и става чудесно пак. Няма да знаят сухо ли е било, мокро ли е било. Да. Докато го подреждахме тук масата, за да заснемем тази рецепта, видях, че има една купичка с ендрише, за която, да, потвърдихте, че ще използвате ендришето. Да. Колко се слага примерно на това количество, което днес приготвяме? Съотношение 1 кг плод захар, с 1 кг захар. И колко ендрише? 3-4 листенца може да се вържат и да се разходят в тавичката, и когато вече се промени цвета самото листо, значи то е вече не е годно и трябва да се махне. Обаче аромата си остава в сладкото. И още мъничко като поври, слага му са лимонтозото, то е една чаяна лъжичка на 1 кг захар. Разбърква се, разхожда се хубаво, съвместно в сладкото и насипва се обурканите и край. Това е. Да. Малко ни е трудно. Напредвате. Така се учи, напредваме. Напредвате, да. И така, малко е трудоемко за младите, но те ще добият рутина и един ден ще приготвят по-хубави сладки от нас. Аз съм сигурна в това. Аз също. Премиерата на Гери е именно пред камерите на фолклорна трапеза. Е, малко и притеснена, да, и от камерите, но ще свикне. По-късно ще я вземем изцяло в състава и така ще се научи да не се притеснява от камерите, тъй като нашите жени са свикнали с камерите. Доста изяви имат. И в телевизиите, и по радиата, така че с годините са свикнали. Мога да потвърдя наистина, че групата ви е доста активна и с участие, с телевизионни изяви. Та, питам се, периода на изолация, как мина за вас? Тежко ли беше? Както при всички, да. Много тежко беше, тъй като ние без песен не можем да живеем. Не знам за тях, но аз целия ми живот е минал от много малка пея и много трудно ми беше, но като всяко нещо свиква се, няма как. Дори ги срещах и те ми казваха, няма ли да почнем репетиции вече, много ни искаме вече да се съберем. Така наложиха обстоятелствата и този коронавирус, трябваше и ние като всички да се съобразим.
с правилата. Готово ли е вече количеството, което е необходимо за това сладко? 1 кг захар, да. 1 кг плод и 1 кг захар? Да, 1 кг захар. Може ли, например, да се направи смляно, като може, за мармалад? Същите плодове, но... Смляно може. Кой както иска, но на парченца май най-представително. Като го видиш в буркана, как се е отсъкило, пожълтяло, пък аромат чуден, много е хубаво. С какво комбинирате сладкото? Как го консумирате най-често? Може с пържени филийки, може с мекици, може и с баница. Чинки младите най-обичат, аз да кажа. Герти? Аз обичам с палачинки. А ти? Най-вече с палачинки. Ето. Добре. Коя от вас ще добави захарта? Всичката. Тук имаме едно количество, 1 кг. Да, 1 кг. Захар на 1 кг плод. Нарязан, изчистен. Сега ще ви пъркаме хубаво. Една нож и плува в сок. Понеже крушите са много сочни, озряли са, сладки са и става идеално. Индрешето казахте, по-късно ще го разходите. Почти, когато е готово сладкото. Уважаеми зрители, видяхте как правят сладко от круши и ябълки тук в град Дебелец. Това не е всичко обаче от тази рецепта. Ще престоят плодовете в този съд и ще ви покажем как ще бъдат сварени вече на огън. XXIV Старопланински събор Балканфолк. 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 13 до 23 май 2021 година в историческата и духовна столица на България, Велико Търново, изява ще имат хиляди певци, танцьори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Yeah.
уважаеми зрители, намираме се в центъра на Дебелец, където предстои да се случат няколко неща едновременно. До мен е Анка Николова, която ще даде старт на всичко, което има да се случва тук. Да, сега ще ви покажем как се приготвят сушени плодове с сито. Децата ще ни помагат, ще ни асистират, защото те трябва вече да приемат от по-възрастните и да се учат. Защото много е по-лесно от магазина да си купят сушени плодове, да видят как са приготвили нашите баби и прабаби истинските сушени плодове. Затова вземам и по една-две ябълки. Подайте ми деца да ви покажа как. Точно така. Ето така се срязва първо на две, на още две и внимавайте много с нощчетата. Изчиства се от семките. Виждате ли добре? Ето така, внимателно изчиствам от семките. От опашките и започваме резините се правят тънки. Много тънички така. Резенчета се правят, да. Ето така се прави, много тънко резенче, вижте хубаво деца. Ето и слагаме на малките сита, които са пред вас. Ето така. Всяко едно парченце, на дребничко, на тъничко. Вероятно е традиция това да се сушат по този начин плодове в Дебелец? Да, нашите баби са сушили и ние продължаваме да се сушим, тъй като това са истинските сушени плодове. По какъв начин ги използвате, когато вече са сухи? Ами значи те се правят на ушав, например. Сварява се в водичка като компот. Само, че използваме сушени плодове. По същия начин сага се и захарчица, сага се и андрише. По същия начин се прави, само, че се варят като на компотче. Освен ябълки и круши, какви други плодове сушите? Ами сушат къси. Сливи, вероятно. Сливи, най-вече сливи, защото тук нашия район е богат на сливи. Тези сливи използвате ли ги в яхни, в някакви гювечи, госби? Да, те придават. Това традиция. Да, те придават. Имаме така една попска яхния, така се нарича, в която се слага сливи, предимно в нея и в други ястия се слагат. Подобрява вкуса, сливата и аромата също така. Ето деца, видяхте, нали? Защото аз трябва да правя и сладкото. Трудно ли е? Сега като направим тия резинчета. Трудно ли? Не, не е трудно. Слагах ми на ситата, после се слагат на едно голямо сито, на слънце, на проветриво място трябва да са. Колко време им трябва, за да се превърнат в сушени плодове, сушенки? Как ги наричате тук? Да. Сушенки. Колко време? Дни, седмици? Да, може би седмица и повече. То зависи от времето и... Но трябва да са на проветриво място. Да, това трябва е правило. Да са на проветриво място, да. И на слънчици, и те си изсъхват. Добиват така един кафеникав цвет. По това вече се вижда, че ти така като ги паниш, то вече си позасъхнало и полека-лека си изсъхва, като гъбите. По същия начин и гъби. Гъби сушите. Да, и гъби сушим. По същия начин те се режат на... Ето там вече ги подрежат в ситото. Да. Ето, парченците. И това вече се подрежда. Те сега децата в малките сита, после ще ги сложим в голямото сито. Добре, виждам, че тук има и чушки или чушлета. Как ги наричате в Дебелец? Пукани чушлета. Чушлета? Да. Какво ще се случва с тях? Ами, така... Ще се слагат на скарата. Плешките ще ги опекат. Аз ще учи да обяснят точно каква е рецептата.
Нека да се представите. Петка Славчева. Анка Славкова съм аз. Вие ще пукате чушлетата на скарата. На една рецепта, пукане чушлета. Рецептата е донесена от Еленския Балкан. Има преселници оттам и те са донесли рецептата оттам, но се ползва тук. Чушлетата са люти, пикантни и за зимата, така за придобиване на апетит, за по-голям апетит, нали се, затова се консумира. Именно защото са люти, за това ли минават през карата? През карата стават по-мекички, по-хубави, нали? По-особен вкус придобиват, не като прясното чушле, но те се пукат и се слагат в марината, ние ще покажем след малко. Маринатата е от оцет, сол, повече захар и чесън, че се слага вътре. И се пускат вътре в маринатата. Тя ври, тук ще я сложим на скарата и ще пукаме чушлетата и ги слагаме в маринатата. И след това трябва да престоят 24 часа в маринатата. И след това вече се нарежат в буркан с чесънчета, с магдано, селинка, тия подправки. Убедена съм, че става много вкусно. А докато децата подготвят плодовете за сушене, нека вие да покажете как се правят тези чушлета. Веднага, да. Сега повече сложим съдинката за маринатата. Това е съдинката за маринатата. Да, в него ще сложим. Ето оцета. Петя, тук с какви количества ще работим? Вероятно около килограм са чушлетата. Килограм, значи за килограм чушлета оцет 1 литър, 800 грама захар, повече захар, убива лютивината, 2-3 лъжици сол и малко олио. Олиото по желание не е задължително, защото много пък ограняват се след това чушлето. Добре, нека да видим как става. Кава е шеф. Да, тук ще чакаме сега да се загреят и да почнат да пукат. Те ще се запекат леко. Съвсем леко. Шарени да станат. Да, да не пригарят, защото после става чернилка вътре в буркана. И тук трябва да се внимава. Те се омекотяват просто и стават, нали, дори да не са много препечени, омекотява се, като се сложат вече в марината, веднага спадат. Слагаме на децата да дадем да хапнем. Тук става сериозно вече около скарата. Маринатата ще завира ли или е достатъчно само да е гореща? Тук, докато се вземат да се пукат чушлетата, е достатъчно. Да, да. По какъв друг начин консервирате чушлетата? Имате ли други рецепти? Ами да ви кажа, аз използвам по-лесни и бързи начини. В буркан сега, на днешно време, в буркана се слагам 2-3 скритки чесън, целина, една лъжица сол, една-две лъжици захар и оцет до рязката там на буркана. Нареждам чушлетата и използвам и аспирин. 2 аспирина за омнията. Заливам с студена вода, запечатвам ги, обръщам ги, 2-3 дена така малко ги разклащам. И готова. Това е любимата рецепта на семейството. Да, за люти чушлета. Винаги сполучлива. Сполучлива и са по-твърдички, така не стават като тези пуканите да са така мекички. По същия начин и така туршия правя мешана. Само че вместо туршията, вместо такава сол обикновена, слагам морска сол. И се разтваря с повече захар и става по-сладникава. Мед използвате ли вместо захар? Цяло за тая не. Само захар, оцет и морската сол. И пак така се нареждат, както колежките направиха мешаната турши и се залива. Тук нещата стават сериозни. Вече имаме първите изпечени месца. Ядене. Има ли вече готовишко? Виждам, че са различни сортове, да, тези чушли. Има и по-люти, има и тия козирог чурбаджийски, как им казват, те са по-слабо люти. А тези белите са отрова. Направо смърт. Ма тъй като има захар в повече в маринатата и... Полезно ли е лютото? Знам, че е полезно лютото, да. Много е полезно.
определените количества. Да, ама то всичко в определени количества, в нормални количества е полезно. Драга, драга, драганчице, драго ми е да те гледам. Йош по-драго да те любя, криш по да те взема. Драга, драга, драганчице, драго ми е да те гледам. Йош по-драго да те любя, криш по да те взема. Сказал сам си кондорите, кондорите на петите, цървоните на пръстите, тебе да те гоня. Сказал сам си кондорите, кондорите на петите, цървоните на пръстите, тебе да те гоня. Апре лудо, апре владо, не си късай кондорите, цървоните на пръстите, мене да ме гониш. Апре лудо, апре владо, не си късай кондорите, цървоните на пръстите, мене да ме гониш. Мене мама теб не дава, най ме дава на овчаря, че овчаря рано става, рано преди слънце. Мене мама теб не дава, най ме дава на овчаря, че овчаря рано става, рано преди слънце. Вероятно си спомняте заготовката на онова сладко от ябълки и круши, което направихме малко по-рано в предаването. Сега Анито ще се погрижи то да се превърне наистина в сладко. Да го завършим. И това ще се случи ето тук на жив огън, на този мангал. Вероятно първо трябва да се види дали са си пуснали достатъчно вода. Да, ето, пуснали са си водичка. Всичко е нормално вече. И може да се сложи да на огъня. И мога да изсипам вече в тигана. Много хубаво. Водичка захарна си е пуснала, също. Така, всичко има. Може да го слагаме вече, нали? Сега слагаме и почваме да бъркаме. Както всичко, така и сладкото иска грижи. Да, разбира се, трябва доста да се бърка, за да не залепне. Вероятно ще промени цвета си. Да, ще промени цвета си и трябва да се върди. Да не залепни, да дава оня на горчив вкус, да нагарчи. Така бърка се бърка доста време. Първите чушлета вече са в маринатата. Да, пускаме вече. Лекичко така са опукани. Слагаме. Деца, как се справяте? Добре. Добре. Интересно ли? Да. Харесвате ли сушените плодове? Да. Какво и най-много? Ябълки, круши, сливи? Ябълки. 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 Добре. Напълнихте ли вече ситата? Нашето почти е вече догоре. Нашето. Уважаеми зрители, виждате тук живота наистина кипи и работата също. Вече и с хляб ни го щават. Докъде стигнаха нещата при вас?
Ами ние продължаваме с сладкото. Малко ни е слаб огъня и аз мисля да го преместя малко. Да, а вие сте почти готови. Тук и махаме тавата. Да направим място за... А не, не бе... Пари се го. Париш. Ето, сега вече трябва да заври хубаво. И вече видиш малко. За чушлетата казахте, че трябва да престоят една нощ в тази марината. Смятаме, че за сега при тях технологията е завършена. Да. На този етап това е, което може това да се случи. Захлупват ли се с нещо, за да се задушат? Скърпата ще ги покрием, скърпата, да се позадушат малко. Така. И сега ще сложете една целинка отгоре. За аромат. Ще пусне аромата, да. Седната е с супер аромат. И покривам с кърпата и трябва да престоят 24 часа. И след това вече уракана се зареждат. Покриват с хартия, с найлонче нещо, завързват се и на зима да ви е сладко. Да. С мезето и с ракийцата. Сега изчакваме и сладкото да стане и нещата могат да се смятат за завършени. Как проверявате гъстотата на сока? Ами значи вземаме с лъжичката в една чиника. Ето, аз мога да ви демонстрирам. Въпреки, че не ни е готово сладкото, взема се капчица от сладкото и се слага в чиниката. Така. И когато тая капчица не се разтича настрани, значи е готово сладкото. С лъжичката правиш така, трябва да има пътечка. Няма ли и да се огледаш в това да бъде като огледало стъкло. В самото сладко, да. Възрастните хора са слагали на нокът. На нокът и така да проверят. На чирика, на нокът. Нокътчета и то... Да, може. Добре, разбрахте, уважаеми зрители. Ще изчакаме докато сладкото стане, за да можем да ви го покажем. Търпението е една от най-характерните черти на жените. Ето, дочакахме нашето сладко да стане готово. Според Анка Николова, то е завършено, но за да се убедите вие в това, тя ще направи кратка презентация. Ами вече сладкото е готово. Дори не си е много променило цвета, ще стана за да ви... Което е добре, нали? Което е, тъй като нашия огън беше по-бавен, и то вече не си е променило така цвета, както традиционно както го правим, но въпреки това е хубаво, защото се запазило пак. Плочетата са цели. Ето сега как проверяваме дали ни е готово сладкото. Вземаме си маничко и си капваме една капчица. Ето капчицата. Ето, показвам ви, тая капчица не се разтича, значи сладкото ни е готово. Сега си слагам андреше. Андрешето за кратко ще престои, нали така? Да, маничко така разбърквам да престои. Просто да го попари. Ето, вече нашето сладко е напълно готово. Махам от огъня. Ето вижте сладкото с аромат, който дава андрешето. Мирише чудесно. А, наистина усеща се. Сега това последното, което трябва да направя. Да, може малко да ми асистирате. Да го сложим в съда. И сега вече го пълним в малката каничка, делвичка. Може и в буркан, може ако някой няма. Съвременния вариант е в малки бурканчета, конфитюрени или от лютеничка. Но... Ето, сладкото ни е готово. Пълни се дорещицата е тук от това, да не е съвсем догоре. Ето, слагаме малко сокче. Чудесно сладко.
Много ароматно, наистина. Много ароматно, да. Въпреки, че по-бавничко стана. Ето, слагам си сос, че то всичко това ще се... Ще се стегне допълнително. Поеми, ще се стегне, ще стане зеленце. И така, захлупваме. И нашето сладко е готово. Децата много обичат филийки със сладко от крушки, от сливки и каквото друго сме приготвили. Благодаря ви много, че показахте тази рецепта пред камерите на фолклорна трапеза. Уважаеми зрители, вече знаете как в Дебелец правят сладко от ябълки и круши. Вече сме на финалната права, приятели. Ето и свършеното в рамките на това издание на фолклорна трапеза. Днес ви показахме няколко рецепти на сладко от круши и ябълки, на компоти от круши, на сушени плодове и на пукани чушлета. Всички заснети в град Дебелец и с участието на фолклорна група Росен Здравец и детска театрална студия Смехоран към читалище Съгласие Дебелец. Отново благодарим на всички участници в предаването и им пожелаваме здраве и благоденствие. Сега обаче се налага да ви кажа довиждане до следващата седмица, когато ще ви предложим да придружите екипа ни до Самоводската чаршия в Велико Търново, където се проведе 10-то издание на Нощ на Самоводската чаршия и фестивала на занаятите. Акценти в разходката ни ще бъдат щандовете с кулинарна продукция. В същото предаване ще ви представим столетницата от село Арбанаси, Донка Попова. Така че, до скоро! До след седмица, приятели! Заспала я на Яница, леле, заспала я на Яница, на майче носи коляно, на майче носи коляно, на сани. Мамо, дай, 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 за него дай.